Здравейте, потребители на V-Box 7, аз съм LowPlayer и това е моят първи клип, както виждате правя геймплей клипове. Започвам да правя геймплей клипове. Така, това е играта League of Legends, сигурно си я знаете, доста нашумява игра напоследък. Доста хора я играят. Аз съм с героя Карта, сега ще ви им разясня, така да се каже, някои работи относно играта. Играта е разработка на Riot Games. Не изисква кой знае какъв компютър. Просто компютър. И така, сега малко за играта. Играта е стратегическа, както виждате. То няма какво да ви казвам, със сигурност я знаете, но нека ви кажа. Значи в играта има три лейна. Три линии на български. На всяка линия се изискват различни чемпиони, така се наричат героите в League of Legends. Чемпиони. На горния лейн се изисква танк герой или рейндж, но рейндж почти не се среща някой да играе на горна линия и само по един играч на горна линия. В една игра има 5 играчи, зависи какъв вид. Аз сега играя Summoner's Rift, Map, Classic. Горе се изисква по един играч, играчите са петима, защото трябва един играч джунгл. Какво е джунгл? Джунгл на български преведено е джунгла. Досещате се, предполагам. В джунглата, както виждате, има дървета, храсти, затова се нарича джунгла. Има NPC-та, мобове, миньони. Тези миньони, като се бият, дават XP, gold, всичко каквото трябва. Аз тук умрях. Убих един, супер. От тези NPC-та се вдига XP, каквото е нужно. И се взима голд за айтеми, нали? Главната цел в играта е да се бутне ето този кристал, така да го наречеме, който се защитава от куп кули на всяка линия. Така да преминем към линиите. Линиите, мид също, мид, линията по средата, тази, която аз игра, също изисква един играч. Защо? Защото другия играч, така да го наречеме втори, джунгъл, който ви разясних, трябва да ходи из джунглата и не може да играе на лейн, само отива да ганква, да взима другите играчи, да им помага от време на време. На време може да прекъсвам да говоря, в смисъл да се средоточа, ако се бия в битката. Сега долната линия се изисква AD Carry, играч, шампион, така да го нарека, герой, който да е на attack damage. И support. Support, героите support, които са създадени за да помагат долу на AD Carry-то, да му подпомагат в вдигането на голд, в тези глупости и така. Ох, тук изпуснах ганг. Гъже, good job. Супер. Ето джунглата ни нашата. Ганг на взехме кил. Това е ганг, нищо сложно. Долу съпорт героите са създадени за да помагат на AD Carry-то, атак демидж героите, да се развиват. На посредата линията, мисля, че забравих, се изисква Ability Power герой, какъвто е моят и какъвто аз сега игра. Малко бързо се изказах тук. Сега от играта нека преминем над мен. Секунда, че ме гангнаха. Изпуснах кило. Както виждате, резултатът ми е едно убийство, две умирания, един асист, 26 милиона. Сега да преминем към мен. Кой съм аз? Аз съм
но не мога да се нарича геймър. Момче, което играе игри и иска да започне да снима клипове поради ред причини. Упс, проблеми с микрофона, съжалявам за това. Ще правя геймплей клипове, нямам определен дата, просто ги пускам когато имам време. Сега започва училище, по-малко ще правя. Така, значи снимам с Fraps, обработвам с Camtasia, нищо ново. SS. SS се казва мис, съкрещението на мисия се неща. И се казва, когато противника ви не е на линията и може би отива да ганкне някой друг на друга линия, някой от съотборниците ви. Вие трябва да го предпазите, като кажете SS и той се отдръпне, за да попречи на ганк, нали? Така. Сега малко за мен. Аз съм... Името ми е Христо под никнейм Родигър, да, тако е. На 12 години съм, малък съм, да. Ако искате, обиждайте, приемам каквито и да е коментари. Семията няма за мен хейтери, няма нищо. Опа, секунда. Вече ще правя геймплей клипове, както казах. Така, сега пускам моето ултимейт. Ще ви разясня за магиите. Първо за мен, както казах, съм 12 години, сега ще ставам 6-ти клас за Бъро-Бъро. Казвам се Христо. Така, ще направя Facebook страница, Twitter и YouTube канали, глупости след време. Просто сега не имаме времето. Трябва ми значката кул, нали, на всеки нов влогър или геймплеер. Му трябва тази значка. Лайкнете, ако ви хареса, ако не, просто подминете, както искате, хейтвайте, каквото искате, правете, пишете коментари, не ми пука. Надявам се клиповете ми да ви харесват. Ще изигра цялата игра. Сега отново да минем към играта. Всеки герой има 4 магии. 4 магии. И преди да започне всяка игра, като си избирате герои и най-различни неща, можете да си изберете допълнителни 2 магии. Отначало имате около... Не съм сигурен колко... Мисля, че 3-4 допълнителни магии, но това е малко. После с левелите взимате повечко. За играта вдигате до 30 левел на акаунта си. В играта вдигате максимум 18. Виждате, аз съм 8, още 10 левел. Сега за магиите. Имате 4 магии всеки герой. Една пасивна, която не активирате. И други две допълнителни. Моите допълнителни са... Едната е флаш, която ми телепортира напред, така да кажа. Тук се опитаха да ме ганкнат, но не се получи. Имам добър тим, като гледам 8-5 за нашите. Ох, фреймовете ми паднаха. Снимам максимум с 20 фрейма. Забравих да кажа SS. Така. Извинете ме за малкото фреймове, но просто играя от... Компютъра ми е много стар. Нямам добра машина, признавам си, да. Машината ми е лаптопа. Ако искате характеристики, не ви пукат със сигурност, но ще ви ги кажа. 2,3 ГГц процесор, Dual Core, 2 ядрен, 1 ГБ видеокарта, 3 ГБ RAM, 500 ГБ хард диск и така. Може да съм пропуснал нещо, не знам. Упс, изпуснах да взема асист. Така. Кулите бият доста демидж, така че не трябва да убивате плеери на тях. Не знам много информация, просто може да съм изпуснала нещо, за което... нещо важно, за което съжалявам. Моля, ако някой, където не играл играта малко време, добър е, нали? Да ме допълни, ако съм изпуснала нещо важно, не знам просто. Магиите ви няма нужда да ви ги казвам, просто вие разбирате, като ги правя, какво
правят, но все пак ще ви кажа. Като умръм, пасивната магия да ме включва нещо, като да ме съживява, без да мога да мърдам за около 5 секунди, мисля, че. За около 7 секунди, да, 7 секунди. Q-то ми, първата магия, ми бие демидж, тази бомбичка, пускаме, нали, близък рейндж, среден рейндж има. Това слага една нещо като врата, която словам. Не бие демидж, само слова, но е полезна. Ето ми, вижте какво прави, взимам една per second и бие демидж на всички, които са около мене. Улта ми го пускам, пее някаква песен за 3 секунди и взима доста демидж на всички противникови играчи. Добро е застилване на килове, стил е крадене, сещате се, някой си сваля просто опонента, вие идвате и му взимате опонента с една магия или един нормален удар, което е малко гадно. Няма значение сега. Мисля, че ви разясних най-важното за играта. Както казах, поправете ме, ако съм казал нещо грешно или пък просто допълнете, не знам. Може да съм изпуснал нещо. Почти съм сигурен, че съм изпуснал нещо. Така за първи път говоря толкова бързо в живота ми, но все пак това е първият ми клип. И преди съм се занимавал с геймплей клипове, ама просто не ми се получи и се отказах, защото бях много малък, нали? Не, че сега не съм някакво хлапе малко, но просто няма значение. Възрастта няма значение за това, което правя според мен, така че както искате. Абонирайте се за мен, ако клиповете ми харесват. Не гледам абонати, нито нищо, просто го правя за вас. Ако ви харесват клиповете ми, хубаво. Ако не, лошо. Хейтери, пишете, просто не ми пука. За мен няма никакви хейтери, има просто хора, които мразят някой човек и се изказват по лош начин. Бе, хейтери, няма значение, обърка се. Така, тази игра не ми е от най-добрите, просто не играя добре. Зле играя, но няма значение това. Има значение, но какво да се прави? Така. Следващите ви епизоди ще ви разяснява повече за играта. Сега си максвам магиите. Ще ви разясня за руни, мастерис и най-различни. Първите 10 минутки, 15, ще ви разяснявам и някои неща за играта, които не съм казвал. Просто исках да го направя, защото не искам да почна някоя поредица и просто здравейте, аз ще максвам това, руните са ми такива, онкия. Просто безмислено е, защото някой, който не е играл играта, поне за тази игра е много играна и не ми се вярва някой да не е играл, но... Опа, тук стана малко фейл. Знаг ли убил? О, ес, убих някой. Резултата ми е просто нищожен. Но какво да се прави, нупс. Да, така. Не знам повече какво да кажа. Сега ще коментирам играта. Както виждате, героите, ето ги. Ето резултат на отбора ми и на техния. Джунгъл ни е Фидлстик, сега съм Мидкартъс. Долу са Когмао и Нидали. Горе Солтоп е Олаф. За тях Ренгар им е джунгла. Тимо им е... Всъщност Тимо, аз не знам къде. Мисля, че долу са Стриндамир. Ереван 4 май е горе. Райсамит. Боже, и аз не знам. Как може да не знам? Срамувам се от себе си. Няма значение. Така, буднах мейн кула. Сега трябва да наблягам малко върху тимплея и повече ганкове, повече тимфайтове. Надявам се да ме разбирате, да разбирате поне малко английски, защото ако знаете поне малко английски, ще разбирате какво казвам аз. Та така... Около играта. Мисля, че ще победим тази игра. Между другото, на League of Legends ще качвам клипове дори и да губя, дори и да падам. В смисъл,
Какво като загубя? Вие си знаете скила ми, знаете дали много падам или губя, няма значение, това сега не е просто важно. Тук си спуснах. Така, нямам ултимейт, магия. Опа. Дано. Тук стана интересно. И ще замъквам, така да се нарече, понякога, защото се съсредоточавам в играта, все пак разбирате ме. Надявам се. Трябва да се съсредоточавам просто в битките, защото много лесно мога да умра. Сега се връщам в базата, да си взема някои неща, айтеми. И какво повече да кажа, просто не знам. В първите 10 минутки, 15, ще разснявам за играта другите епизоди, защото няма смисъл за първия епизод да набучкам с думи относно играта. Тук нещо май се карат. Че не. Не знам просто какво да ви кажа. Сега става най-интересно от играта, вече минаваме повече към тимфайтове, битки между почти всички играчи, даже понякога всички на отборите. Става доста интересно. Упс, секунда. Извинявам се за това прекъсване, просто микрофона ми не е от най-надежните, старе, прецаква се понякога, има бъгове, трябва да го изключвам, после пак да го включвам, просто за фейл. История. Не мога да ви разправим. Боже. Тук беше стил. Това беше стил от негова страна. Супер. Зехлик. Yes. Не съм от най-надеждите играчи на League of Legends. Изказвайте градивни мнения, нямам нищо против тях. Опа. Yes, отървах се на косъм. Така. Изказвайте градивното си мнение. Хейтвайте, не ми просто. Аз уважавам хора, които изказват градивни мнения. Защото просто помагат на тези. Например, зле фел на някой игра, кача клипа, нещастник, ти не можеш да играеш, така, псовни глупости. Просто му кажете грешките на... Много уважавам такива хора, пишете на кирилица, моля ви. Няма да отговарям съобщения, които не са на кирилица, просто гледам, че доста хора са започнали да правят тези неща популярните, извинявам се. И... действа като гледам, защото научават просто един вид хората да пишат кирилица, свикват. Аз така свикнах. Например, преди пишех шето с шестица, чето с четворка. Просто ламерска работа. Бил съм на 10, да, бил съм. Не съм бил хейтърче, но просто пак изпуснах асист. Нямам учение. Всъщност има, но кой ме пука, who cares. Тук ти има. Там с 20 фрейма, вече ви казах, защото много ме нерви. По принцип игра все на този фрапс. Просто... Да, тези въпроси, които... Абсолютно, просто сега няма какво да кажа и ще отговоря. От София съм. Това е. От София съм. Други въпроси. Пишете долу коментарите. Пишете какво ти искате. Така. 30 левел съм. Имам руни за АП. Имам за АД. Имам за танк. Имам мастерите. Мисля, че съм си правил добра мастерите. 10 страници. Всяко ми е попълнено. Казвам друг. Зои ще кажа какво е мастерите, руни, глупости.
Този клип аз го снимам на, да кажем, 1 януари. Но сега, понеже ще кача няколко песни, ще взема значката Ку, ще изтрия песните и ще мога да ги кача в YouTube този клип и да го префърля в V-Box, защото просто става много големия. В YouTube не е позволено повече да се качва от 250 мегабайта, мисля, че беше в V-Box, но ако мога, ще го кача на, нали, когато съм го снимал, сега го обзорвам, ще видим колко дълъг ще стане, но понеже игрите в League of Legends продължават минимум 20 минути, просто тази игра, предполагам, ще бъде 30-40 минути, предполагам, ще ни обърнат, макар че имаме два пъти повече килове, но това няма значение. Не, има. Друго, какво да кажа, просто не знам и аз. Другите епизоди ще разяснявам за магиите на героите, гадни герои, гадни магии. Те имат Африка. Африка е away from keyboards. Знаете какво е това, 100% сигурен съм. Не играя в момента, но оставя League of Legends включен и просто сега играем 4 в 5. Всеки плеер има значение, абсолютно всеки. Рядко съм бил, в смисъл бил съм доста игри, да, но около 300 победи имам, да кажем, че 50 съм бил 4 в 5. Много често ми се случва 4 в 5, но повечето пъти просто не съм побеждавал. Сега ще вземем дракон, един от главните NPC-та в джунглата. В League of Legends feed означава хранене, нали? Хранене означава хранене с килове. Демек, например, аз съм 0.8 и съм нахранил някой с 8 кила. Не, някоя ти имам. И просто аз го взех. Тази игра се представям доста зле, 100 мини на 25-та минута. Зле ми играта, просто игра с 20 фрейма, надявам се да ме разберете. Не се оплаквам от лак, нито от фреймовете, макар че ги имам и двете. Малкото фреймове. Просто грешката да си е моя. Надявам се играта да стане по-кратка. Мисля, вижте какво става тук. Той влезе в стелт. Опа, фанахме го. Пуснах ултимейта ми. Та така. Пуш да бутаме кулите. Да ги бутаме. Добре. Да, биеме ги. Почти съм сигурен. Просто малко шанс да... бихме ги, да, се реннаха. Мисля, че играта продължи около 25 минути. Така, това беше от мен. Лоуплеер. Надявам се клипа да ви е харесал. И до другия клип. Чао!